Знаеш ли, че можеш да прекосиш Атлантика за 3 часа вместо за 8, а авиокомпаниите умишлено избират да не го правят? Не е конспирация, чиста икономика е. И това, което сега ще научиш, защо летиш с стари самолети, ще те остави без думи. Помисли само за секунда. Телефонът ти от 2015 година вече е почти безполезен антикваритет. Лаптопът ти от преди 5 години едва отваря Chrome, без да се срине. Дори хладилникът ти вероятно е по-умен от този, който си имал преди 10 години. А онзи Boeing 737, с който летеше миналата седмица, знаеш ли кога е проектиран? 1967 година. Да, прочете правилно. 1967. Говорим за времето, когато The Beatles пускаха Sgt. Pepper's, цветната телевизия беше новост, а компютрите заемаха цели стаи. И въпреки това, основният дизайн продължава да е главният работен кон на световната авиация през 2025 година. Но ето частта, която никой не ти казва. Не е защото няма по-добра технология, а защото внедряването й би било финансов апокалипсис с епични размери. Добре дошли в Aeroplanet. Мястото, където разбиваме митовете на авиацията и показваме как наистина работи тази многомилиардна индустрия. Ако някога си се питал защо авиацията се движи като костенурка, докато всичко останало лети със скоростта на светлината, това видео е точно за теб. Дай лайк сега, абонирай се и включи камбанката, защото това, което ще разбереш, ще промени завинаги начина, по който гледаш на всяко полет. И ми напиши в коментарите: от кой град на света ни гледаш? Много ми е интересно да знам къде е нашата общност. Нека направим един мисловен експеримент. Представи си, че си изпълнителен директор на авиокомпания. Току-що си похарчил $15 милиарда за 150 нови самолета. Планът ти е да ги експлоатираш през следващите 25 години. Обучил си 5000 пилоти специално за тези модели. Построил си хангари точно за този самолет. Напълнил си складове с резервни части за $800 милиона. 3 години по-късно, Боинг чука на вратата ти и казва: имаме нов самолет, който гори 40% по-малко гориво, замърсява наполовина и лети 2000 км по-далеч. Звучи перфектно, нали? Само че този нов самолет изисква напълно нова сертификация за всичките ти пилоти – $250 хиляди на човек. И изцяло различна поддръжка – 2 милиарда, за да престроиш съоръженията. Всичките ти сегашни части стават скъп буклук. Сегашният ти флот губи 60% от стойността си на вторичния пазар за секунди. Ще го купиш ли? Разбира се, че не. Мъж, и точно това е проблемът, пред който е ти изправена цялата индустрия. Ето нещо, което ще ти взриви мозъка. Питал ли си се някога защо търговските свръхзвукови самолети изчезнаха след Конкорд? Отговорът не е този, който си мислиш. Конкорд летеше с 2180 км в час. Повече от 2 пъти по-бързо от модерен пътнически самолет. Прекосяваше Атлантика за 3 часа и половина. Беше технологично бижу. Тогава защо спря да лети през 2003 година и никога не беше заменен? Официалната причина, която ти казват, беше прекалено шумен, гълташе огромно количество гориво и катастрофата от 2000 година съсипа репутацията му. Но това е само половината от историята. Икономическата истина е много по-интересна. Конкорде побираше 100 пътници. Боинг 747 от същата епоха возеше 400. За да е печеливш Конкорд, и British Airways и Air France трябваше да искат около $12 000 за трансатлантически билет. И го правеха, защото имаше достатъчно богати мениджъри, готови да платят, за да пристигнат 4 часа по-рано. Но ето трика, който никой не споменава. Същите тези мениджъри можеха да платят $2000 за първа класа в 747, да спят удобно по време на полета и да пристигнат отпочинали. Или да платят 12 000, за да пристигнат 4 часа по-рано в тесен, шумен и неудобен салон, но напълно изтощени. Когато авиокомпаниите направиха реални пазарни проучвания, откриха нещо съкрушително. В целия свят имаше само около 30 000 души, готови редовно да плащат тази надценка за скорост.
Не стигаха, за да поддържат глобален флот от свръхзвукови самолети. А ето и наистина лудата част. Технологията за по-добри, по-тихи и по-ефективни свръхзвукови машини съществува още от 90-те години. Но икономическите сметки са абсолютно същите. Стартапът Boom Supersonic, който обещава да възроди търговските свръхзвукови полети, се сблъсква с абсолютно същия проблем 50 години по-късно. Сега нека ти кажа какво наистина се случва зад кулисите през 2025 година. Boeing и Airbus направиха изявление, което трябваше да е на първите страници на всички новини, но почти никой не го отрази. И двата производителя официално потвърдиха, че няма да пуснат нито един изцяло нов самолет с единичен коридор преди 2035 година, вероятно чак 2040 година. Спри за секунда и осмисли това. Самолетът с единичен коридор е 737, а 320 – машината, с която летиш от Мадрид до Париж, от Лос-Анджелис до Ню-Йорк, от Сао Пауло до Буенос Айрес. Това са 80% от всички търговски полети на планетата. А ти няма да има нови проекти поне още 10 години. Знаеш ли какво означава това на практика? Че Boeing 737, проектиран когато Линдън Б. Джонсън е бил президент на САЩ, ще продължи да бъде доминиращият самолет поне до 2045 година. Дизайнът ще бъде на 78 години. 78 години. За перспектива. Все едно през 2025 година все още основно караме коли, проектирани през 1947 година, точно след Втората световна война. Напълно налудничаво, когато го погледнеш така. Но чакай, защото историята става още по-интересна. Нека поговорим за нещо, което авиокомпаниите никога не искат да знаеш. Мита за новото поколение самолети. Когато Боинг пусна 737 МАКС, го продаваха като сете самолета на бъдещето. Спектакълен маркетинг, емоционални реклами, революционни обещания. Но знаеш ли какво е всъщност 737 МАКС? Същото тяло като оригиналния 737 от 1967 година. Бок и буквално същият метален тубус. Единственото, което смениха, бяха двигателите, авиониката и някои системи. Все едно вземеш Volkswagen Beetle от 1970 година, сложиш му двигател Tesla, тъчскрин и го продаваш като Beetle на бъдещето 2025. А ето и наистина скандалната част. Точно този подход да обновяваш старото е причината 737 МАКС да има две фатални катастрофи, при които загинаха 346 души. Новите двигатели бяха толкова големи и различни, че напълно промениха летателните характеристики. Боинг не искаше да препроектира самолета от нулата, защото щеше да струва 20 милиарда долара и 12 години. Какво направиха тогава? Инсталираха софтуерна система, наречена MCAS, за да компенсира проблема изкуствено. Не казаха ясно на пилотите, не го включиха както трябва в наръчниците. Резултатът – две трагедии, които можеха да бъдат избегнати, ако бяха проектирали напълно нов самолет от самото начало. Но ето обратът, който никой не очаква. Дори след тези катастрофални инциденти, Боинг продължава да не планира изцяло нов 737. Защо? Защото авиокомпаниите продължават да купуват МАКС. Delta Airlines поръча 100 броя след катастрофите. United купи 200. Ryanair поръча 300. Не защото имат сляпа вяра в Боинг, а защото преминаването към напълно различен самолет ще им струва повече, отколкото да поемат остатъчния риск на подобрения МАКС. Това е суровата икономическа реалност на авиацията. Човешкият живот има изчислима цена и тя вече е включена в таблиците, които решават кои самолети да се купуват. Нека ти разкажа най-разочароващата история на съвременната авиация. Драмата с Боинг 777X, която съсипа стратегията на Луфтханза. През 2013 година. Тати Луфтханза беше мощна авиокомпания с проблем. Боинг 747 и Airbus А340 гълтаха гориво, сякаш петролът е вода. Трябваше спешно да ги сменят.
Боинг им предложи 777X – иновативни сгъваеми крила, огромни свръхефективни двигатели, най-нова технология. Люфтханза заложи всичко, поръча 34 броя и отмени плановете си за Airbus А350-1000. Междувременно всичките им конкурентки купиха А350-1000 веднага. Qatar Airways го обожаваше. British Airways направи огромни поръчки. Singapore Airlines го включи във флота си. А Lufthansa каза: не, ние чакаме по-добрия 777X. 777X трябваше да бъде доставен през 2020 година. После се забави за 2021, после 2022, после 2023, после 2024. Сега говорят за 2025 или дори 2026. Изминаха 12 години от първоначалната поръчка и все още не са получили нито един самолет. Знаеш ли какво се наложи да направи Люфтханза? А ти докато чакаше? Нещо абсолютно унизително за премиум авиокомпания. Трябваше да възкреси своите Airbus A380, които беше пенсионирала, защото бяха прекалено скъпи за експлоатация. A380 е онзи двуетажен гигант, който гълта гориво като чудовище. Толкова е неикономичен, че повечето авиокомпании го пенсионираха завинаги. Но Люфтханза нямаше избор. Или летят с тези динозаври, или губят цели маршрути пред конкурентите. Трябваше да държат в небето 747-400 на по 25 години, които трябваше да са в музеи. Всичко това, защото заложиха на бъдеще, което така и не дойде. Накрая, през 2023 година, след десетилетия мъки, Люфтханза се предаде. Поръча 35 броя Airbus А350-1000, самолета, който беше отказала години по-рано. Плати по-високи цени, получи късни слотове за доставка и публично призна, че стратегията й е била пълен провал. Айде жестокият урок. В авиацията, ако чакаш революционното, оставаш с остарялото, докато конкурентите ти летят над достатъчно доброто. Сега нека поговорим за нещо, за което вероятно никога не си се замислял. Защо самолетите нямат парашути за цялата кабина? Помисли. Малките самолети имат пълни балистични парашути, които могат да спасят цялата машина при авария. Компанията Cirrus е спасила над 100 живота с тази система. Буквално, ако двигателят откаже, натискаш бутон и огромен парашут спуска целия самолет меко към земята. Защо тогава търговските самолети с 300 души нямат това? Техническият отговор, който ще ти дадат: прекалено тежки са. Парашутът трябва да е огромен. Няма да работи на крейсерска скорост. Но това е красивата версия. Истинската причина е много по-мрачна. Инженерите абсолютно могат да проектират такава система за големи самолети. Всъщност, патенти има още от 70-те години. Проблемът е икономически и статистически. Система с парашут за Boeing 737 би добавила около 3000 кг тегло. Това означава 8 места по-малко на полет. За 25 години експлоатация тези 8 места са около $50 милиона пропуснати приходи на самолет. Сега, колко често парашутът наистина би спасил търговски самолет? Данните показват, че при катастрофи, в които загиват всички, единствените, при които би помогнал, честотата е около 1 на всеки 10 милиона полета. Авиокомпаниите направиха зловещия разчет. По-скъпо е да инсталираш системата, отколкото да платят обезщетенията за изключително редките инциденти, които би предотвратила. И ето частта, и която наистина показва как работи индустрията. Този разчет е напълно законен и приет. Авиационните власти го одобряват. Не защото са зли, а защото търговската авиация вече е толкова безопасна, че допълнителните резерви дават намаляваща възвръщаемост. Летенето е 100 пъти по-безопасно от шофирането. Статистически най-опасната част от полета ти е таксито от вкъщи до летището. Тогава има ли смисъл да добавяш $50 милиона разход, за да предотвратиш събитие, което се случва веднъж на 50 години? Математически не, но емоционално, когато видиш новини за катастрофа, тази студена математика изглежда чудовищна.
Сега идва частта, която наистина ще те ядоса. Технологията за драматично по-добри самолети вече съществува. Не е теория. Не са концепции. Това са тествани, сертифицирани и работещи системи. Двигатели с отворен вентилатор. CFM International и GA са тествали двигатели, които повишават ефективността с 30%. Нямат традиционен кожух, приличат на гигантски футуристични перки. Работят перфектно. Готови са. Напреднали композитни материали. Boeing 787 доказа, че можеш да построиш цели фюзелажи от въглеродни влакна, които тежат 25% по-малко от алуминия. Технологията е зряла от 15 години. Хибридни електрически системи. Airbus има прототипи, които летят с частична електрическа тяга и намаляват разхода с 15%. Не е научна фантастика. Летят в момента в техните тестови центрове. Адаптивни крила. Технологията на НАСА за крила, които променят формата си по време на полет и оптимизират аеродинамиката в реално време. Увеличава ефективността с 12%. Лети на военни самолети. Изкуствен интелект за оптимизация. Системи, които изчисляват перфектния маршрут, перфектната височина и перфектната скорост секунда по секунда. Могат да спестят 8% гориво. Технологията вече я имаш в телефона си. Ако събереш всичко това в един нов самолет, ще получиш машина, която гори 50% по-малко гориво, замърсява 60% по-малко, лети 20% по-далеч, струва 30% по-малко за експлоатация и намалява шума с 40%. Ще бъде революционно. Ще промени изцяло индустрията. И Boeing и Airbus могат да го пуснат още утре, ако поискат. Тогава защо не го правят? Защото разработката на този революционен самолет ще струва около 50 милиарда долара и ще отнеме 15 години от първия чертеж до първите доставки. А ето и смъртоносният проблем. През тези 15 години цялата индустрия се променя. Авиокомпаниите, които днес казват определено ще купим този революционен самолет, а то междувременно ще са купили 5000 достатъчно добри машини. Когато революционният самолет най-после е готов, те ще кажат благодаря, но току-що подновихме флота. Елате пак през 2045 година. Това е абсолютната Капан 22. Не можеш да продадеш революционния самолет без първо да го разработиш. Не можеш да оправдаеш разработката без гаранции за продажби. Не можеш да получиш гаранции за продажби, защото авиокомпаниите купуват това, което е налично сега. А наличното сега никога не е революционно, защото никой не го разработва. Airbus научи този жесток урок с A380. Инвестираха 25 милиарда долара в най-големия пътнически самолет, правен някога. Беше технологично впечатляващ и беше катастрофален търговски провал. Продадоха само 251 броя. Трябваха им поне 600, за да излязат на плюс. Производството спря през 2021 година. А 380 беше толкова революционен, че никой не го поиска. Нека ти разкажа нещо наистина интересно, което обяснява тази парадоксална ситуация перфектно. Тайната история на Boeing Sonic Cruiser. През 2001 година Boeing предложи радикално различен самолет – Sonic Cruiser. Не беше свръхзвуков като Concorde, но летеше с 0,98 мах, около 15% по-бързо от нормалните самолети. Имаше футуристичен дизайн с делта крила, консумираше разумно и обещаваше да революционизира дългите полети. Боинг похарчи 2 милиарда долара за предварителен дизайн. Построиха аеродинамични модели. Направиха впечатляващи презентации на авиационни изложения. Авиокомпаниите ръкопляскаха прави. После Боинг ги попита: колко ще поръчате? А авиокомпаниите отговориха: с колко по-скъп е от нормален 777? Колко повече гориво гълта? Колко струва обучението на пилотите? А то съвместим ли е с настоящите ни операции? Боинг направи сметките. За да е печеливш Sonic Cruiser за авиокомпаниите, трябваше всяко място да се заема от пътници, готови да платят 20% повече, за да пристигнат 2 часа по-рано. Пазарните проучвания показаха, че такива пътници няма в достатъчен брой. Какво направи Боинг? Отказа се от Sonic Cruiser и използва същото проучване,
за да създаде 787 Dreamliner. Конвенционален самолет, малко по-ефективен, но напълно съвместим с настоящите операции. 787 беше огромен успех. Продадени са над 1600 броя. Авиокомпаниите го обожават, но не е революционен. Той е еволюционен. Това е златното правило на търговската авиация. Еволюционното се продава, революционното фалира. А ето и ироничният обрат. Sonic Cruiser щеше да използва много от технологиите, които Boeing сега през 2025 година представя като бъдещето. Технологията е била готова преди 20 години, но пазарът я отхвърли. Така стигаме до жестоката истина, която никой в индустрията не иска да признае на глас. Не летиш с стари самолети, защото производителите са мързеливи. Не е защото технологията не съществува. Не е защото инженерите не знаят как да подобрят нещата. Летиш с дизайни на десетилетия, защото промяната е по-скъпа от поддържането на старото в движение. Толкова е просто и толкова е фрустритинг. Airbus потвърди, че следващият им самолет с единичен коридор ще включи всички революционни технологии, които споменах. Ще влезе в експлоатация около 2040 година. Ще бъде впечатляващ. И когато най-накрая се качиш на него, тази революционна технология ще е вече на 20 години, защото съществува още днес. А си в търговската авиация бъдещето винаги съществува в настоящето, но пристига в миналото. Следващия път, когато се качиш на 737 и видиш този дизайн от 60-те години, помни. Не е носталгия, а икономика. Не е най-доброто, което можем да направим. Това е най-доброто, което можем да си позволим. Ако това видео ти показа авиацията от напълно нов ъгъл, унищожи бутона за лайк. Сподели го с някой, който лети често. Абонирай се за Aeroplanet и включи уведомленията, защото продължаваме да разкриваме неудобните истини, които индустрията предпочита да крие. И ми кажи в коментарите, изненада ли те, че технологията за революционни самолети съществува, но не се прилага? Или вече подозираше, че всичко опира до парите? Чета всички коментари и отговарям лично. Ще се видим в следващото видео, където ще разкрием защо авиокомпаниите мразят и когато използваш определени трикове за по-евтини билети. До скоро, авиатори!